Честит празник! Това е началото на разказа. Но преди това, след това изпълнение на Стефи, искам да ви кажа, че това е наистина голям празник. Горд съм, че съм българин. Сигурно знаете, че красотата на жените англичанки е направила от мъжете англичани велики пътешественици и мореплаватели. Красотата на българските жени направи от нас победители. Не, че се борим с змейове, а трябва да четем техните умни разкази. И този текст е на един женски вариант на Гошо. Гошо Турийска. Няма да е смешно, обещавам ви. Добър вечер, честит празник. Това вече го казах. Да сте живи и здрави. Да го изживеете този живот пълноценно. Кой както го разбира. Доволни да си умрете. Даже както обича да казва моя съсед Кирчо, да умрете здрави. Което, ако се абстрахира човек от първоначалното недоумение, всъщност е една много положителна възможност. Защото да умрем болни е по-гадно. Здрави умират младите, забиват колата си в дърво, натравят се с алкохол, самоубиват се в името на някоя кауза, все обстоятелства с тяхно участие. Умират здрави и много възрастните хора. Доживели 85-90 годишна възраст, още дори дете се вика, докато могат да ударят по една патка. Верно, кръста и колената ще ги въртят. Мъж има вътък. Докато не пукнат, здрави в съня си, примерно. Сигурно просто си ги прибират по някое време отгоре, защото са почнали да дразнят и да заемат място. Късметлии. А болен да умреш е доста гадно. Няма възраст и обществен статус за тая работа. Идва си чумата и те тръшва. Преебан си, неподготвен, страдаш дълго, съжалявате за това. Умрете здрави. Ама преди това поживейте с мисълта, че може и болни да умрете. Тая мисъл, смятам, освобождава. Защото човекът е много проста форма на живот. Живее като безсмъртен, отрича природата, воюва с нея, пък в същото време иска да е част от логиката й. Каквото и да правим, колкото и специални да се чувстваме като индивиди в тълпата, независимо от личните си постижения, винаги се водим само от две възможности. Всичко ни е по две. Очите, ръцете, краката. Сърцето и черния дроб са ни единични, но някак си успяваме да пренебрегнем изключението. Даже някой си ги... Животът генерално е на две разделен. На хубаво и на лошо. На болка и удоволствие, на ден и нощ, да и не, страх и любов и така нататък. Та, мисълта ми е, че всички ние, може и да не осъзнаваме този факт, но все пак живеем спрямо него. Подвластни сме на дуализма. Пуснете в Google тая дума. Дуализъм. То ти е естествено да се нагласиш на стола по-удобно, ако те подпира по меките части, такъв е инстинкта, който те води. Да ти е хубаво. Бягаме от болката, физическа или от другия вид. Обаче ще кажете, да, ама нали има мазохисти. Обичат да се мъчат, да ги боли, да страдат, да им е гадно. Е, да, да, ама те се удоволстват. Хубаво е да са в стрес. Значи, всъщност, търсят приятното усещане чрез болката. То удоволствието има много лица, но проста работа сме, казвам. Той увод не е така просто. Важно беше да го кажа, за да разберете човешката природа така, както аз я разбирам. Пък и евентуално да успея да ви помогна да разберете и мен, що направих това, което направих вчера. Ден като ден. Станах, хвърлих се един душ и излязох да се видя с един приятел. Пихме по кафенце пред блока, казахме си по няколко вица и кой откъде е. Тръгвам аз после по моя маршрут към метрото и тъмън съм на средата на стълбите. Тъмън, много хубава българска дума. Гери, къде я откри? На стълбите, когато чувам някаква жена да вика, ама всички се лъг. Гошо! Спри бе, ще умра бе, чуваш ли бе, Гошо! Ще те убия бе, и мен ще убия, Гошо! Това име колко пъти ще го повторим. Ама се даре верно на умирачка звучи. И аз се обърнах стресна точно в момента, в който тя се спъва в собствения си крак, защото човека като е фрустриран не гледа къде са му краката и тръгва да пада по стълбите.
Кой знае какъв адреналин ме е превзел в този момент, ама преодолях 10 стъпала за половин секунда, заклевам се. Като лъв скочих нагоре, хванах я, тя се стовари отгоре ми, обаче със сигурност я спасих от щупване. Поне на тазобедрената става. Гледаме една такава, никаква в обятията си, подпухнала, с мокри уши, ревала, засиняла се, с един... А, не, забравих, че се постриха с плескан бретон. Иначе добре облечена, чиста, на хубаво мирише, явно луда, ама все пак от средната класа. Жена, която в други обстоятелства сигурно бих загледал. Но около 40 ми заприличава, може и по-млада да е била. Защото от този разтечен грим и суполи не мога съвсем да преценя. И викам, госпожо, не дейте така, ще се изпотрушите за едното нищо. А тя, вместо да ми благодари, че и се подложих като матрак в физкултурен салон, пък и заболя се ме, още съм с нея и тук отдясно, взе да ми се кара. Скочи, заби ми един кекав шамар, колкото да ме обиди. И ми се разкрещя пред зепачите. Викна, ей, простак, какво си мислиш, че правиш, бе? Ще ме спасява той. Аз съм голяма жена, ясно ли те, мога да се грижа за себе си. Всички сте еднакви, бе. Умрете да ми застанете на пътя, да ме прекъснете, като говоря, все да сте ми контрата, никога да не стане на моето, никога да не мога да направя каквото аз искам, бе. Махай се, идиот! Събра си токчетата от чантата и ме ритна в коляното, преди да се затича по стълбите надолу. Седя си аз на стъпалата, разкрачен почти на шпагат, с един скъсан ръкав, ама с чест някак. Защото от моя гледна точка уж съм извършил геройство. Нали, спасих я тая лудата, да не се претрепе. Обаче всички ме гледат някакво укорително след тая сцена. Едва ли не, все едно аз съм я бутнал. Някак лошо ме гледат, докато ме заобикалят и цъкат. Ей така. С което казват същото като нея. И си казах повече аз, ама никога, никога няма така да се саможертвам. За какво да го правя? Да каже човек, че някакво удоволствие ще изпитам? Ми не. Унижение само, неразбиране и укор. Ай, сиктир. Станах и ступах се, домашня ми за сакото, бая време изкарах с него, пазих си го, само два пъти съм го носил на химическо за 5 години. Ма викам си веще. Преходност, някаква материалност. По-важни неща имаме. Ще ми дадат друго. От служебно. Дойде ми влака, влизам вътре пълно с тинейджери. Смеят се шумно, пречат на бабичките. Сега балове има много. Потреси, зулуми, повръщат, викат, падат. През цялото време съм стрес да не литне някой на релсите. Натъпкали се във вагона на групички от по 20-30, цели паралелки и се лензят. Едно, две, три! И така до 12, като обезумели. С тениски и дънки, гад ти абитуриентите. Едно време се наемаха коли, рокли, смокинги. Сега нова мода. Хипстери били. Каза един набор, залепен до мен на вратата на вагона. Мато така го каза с радост. Хипстери били. Били природосъобразни. Не си купували костюми да пестят пари за пътешествие до Австралия. Щели да спят на палатки, да снимат кенгурутата. И вегани били повечето. Нямало да едат в ресторанта пилешки пържоли до вечера, ще ли да се изкарат купона с песни на жълтите павета. Единият от класа бил китарист, знаел всичко на някакви музиканти, някакво име каза на група, няма се сетя сега да ви я кажа. Питах го откъде е информиран в такива детайли, а той класния им бил. По физическо. Гордеял се. 230 дървета посадили тая година, а втория срок събирали пластмасови капачки да ги дадат за рециклиране за някаква кампания, дето събира пари да купува ковьоз за болницата в Червен бряг. Еми нямах какво да му кажа. Само му кимнах многозначително, обаче на вас ще ви споделя. Първото впечатление вече не работи. Докато оная нещастна жена на стълбите, затворена в болката на личния свят, тича и крещи след някакъв убитак, едни деца, само на минута от нея, отиват да пеят песни за любов на паветата по тениски, на бала си. И класния им ги обича, бе. Гордее си човека. Научил ги е сигурно на тия работи. Точно той, дал им гледна точка, хора ги е направил. Дори да е временно това всичкото, пак е много. Защото ще имат нещо, по което да сравняват, преди да тръгнат
да тичат след някой Гошо. Пък аз само проверявам билетите. Опитвам се да си върша работата философски, да преценявам отдалече кой е редовен и кой иска да се вози на влака, без да спазва правилата. Рядко греша, но ето, случва се. Пожелавам мислено на всеки симпатичен пътник да умре здрав. За предпочитане от дълбока старост съня си. Другите не ги мисля. Гледам да ги проверя и да ги подмина. И аз съм човек. Искам да ми е хубаво. Да ми се усмихнат. Каквото и да ги занимавам по пътя към тяхната спирка. Но ми е все по-трудно да различавам и едните и другите. Дрехите лъжат. Очите им рядко се вдигат от дисплеите на телефоните. Пък и аз, като всички, явно знам само толкова, колкото с времето съм повярвал, че ни прави едни или други. Гери Турийски.